Ами, щом Пламен е казал, че е приоритет, значи е приоритет, ще се готвим и ще дадем максимум и ще чакаме резултати. В момента се чувствам добре. Коляното ми е добре. Издържам на натоварването до момента, дано да няма травми. Липсваше ли ти играта с националния отбор, тези мачове, тези хора? Щом съм тук, значи ми е липсало. Определено. Ами не съм е гледал, мисля, че Русия и Словения, нали така, Испания. Силна група, както винаги. Ние, като имаме по-силна група, играме по-добре, така че съм спокоен. И надявам се тези момчета да се развиват и да показват най-доброто от себе си. Готов ли си да им даваш съвети, да им помагаш, все пак си видял немалко? Винаги. Това е приоритет на старите. Винаги е било, както ние, когато сме били млади и старите са ни помагали на нас, така и ние трябва да връщаме на тях. Ами, на 34 години съм по-възрастен с 10 години от повечето. И даже 12. Така че мисля, че съм по-възрастен.